Добре дошли на всички дами, които се включиха. Много се радвам, че сте заедно с нас в това събрание. Поздравления за всички, които сте се включили. Благодарим на Бог за всяка една от вас и сме толкова щастливи, че можем заедно да чуем Божието Слово и това, което Бог има за нас. Нека всички да се помолим там, където сме, просто да издигнем ръцете си и да дадем слава на Исус. Господи, ние ти благодарим толкова много за нещата, които имаш за нас. Благодарим ти за днешния ден. Благодарим ти за твоята любов, за твоята милост, святи души. Аз сега те моля да вземеш устата ми и да говориш чрез нея в името на Исус. Нека всяка дума която излезе от мен, да бъде чрез теб, святи души. Благодаря ти за днешния ден. Благодаря ти за твоята милост, за твоята добрина. В името на Исус отдавам ти цялата слава и почест. Халелуя, Господи! Благодаря ти в името на Исус, Господи. Господи, аз сега те моля за всяка една жена, която ще слуша това послание. Нека да бъде животопроменящо. Нека всеки, който чуе това послание, да го промени, да го накара да се замисли в името на Исус Христос от Назарет. Оля рабаше, рамасантера. Господи, благодаря ти толкова много в името на Исус. Амен. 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 Нека дадем слава на Исус, защото Той го заслужава. Нека там, където сте, просто му дайте фокуса си, отдайте му вниманието, защото Той наистина го заслужава. Днес ще говорим защо Исус умря на кръста и как ни доведе до Бог. Защо Исус умря на кръста и как ни доведе до Бог. Целта ни е да разберем какво Господ направи чрез Исус за нас и защо Той умря на кръста. Много хора разбират и знаят, че Исус умря на кръста, но не разбират кръста. Не знаят защо Исус умря. Не знаят, че Исус умря за нашите проклятия, за нашите благословения, за това да може да имаме лично взаимоотношение с Бог и това е голяма благодат. И толкова много благодарим на Бог, че можем заедно да разгледаме тези неща в името на Исус. Амен. Така. Защо Исус умря на кръста? Първо, заради греховете на човечеството. Всички знаем, че просто ние хората по-човешки сме грешни. Ние грешим дори с думи, с действия, с мисъл, с мотиви, с всяко нещо. Но Бог умря за това. Исус умря и дойде, живя безгрешен живот и даде себе си за откуп за мнозина. И нека сега заедно да се върнем в историята още в началото, за да разберем какво става и защо сме така. И защо сме в това положение, което сме. Така, Битие 2, 15 до 17. И заедно да четем. След това Бог взе човека и го засели в градината, в Едем, да я обработва и да я пази. И Господ Бог заповяда на човека, като казва: ти можеш свободно да ядеш от всяко дърво в градината, освен от дървото на познанието, на доброто и злото. Да не ядеш от него, защото в деня, когато ядеш от него, ти със сигурност ще умреш. Това, което на мен ми направи лично много впечатление, е това, че Бог е казал на човека да не ядеш. Но той го направи. Защото Ева имаше това още в сърцето си, още преди да змията да дойде да изкуши. Тя го имаше това вече в сърцето си, това изкушение, това нещо като цяло. И да, и това, което ми направи впечатление, със сигурност ще умреш. Тук не говорим физически да умрем, тук говорим духовно. Защото те имаха не само физическо тяло, но те имаха и тази връзка с Бог, който Бог е дух, и те общуваха с Него, говореха с Него, разхождаха се в градината с Него. Те имаха това лично взаимоотношение. Но това непокорство, този грях ги отдели от Бог. Това ги отдели от Бог. Това е нещо, което нас, хората, ни отделя от Бог. Когато ти не се покоряваш, може да не живееш грешен живот, но едно твое непокорство е вид чародейство. Затова говорим тук, че със сигурност ще умре. Змията каза на Ева: няма да умреш. Но Бог знае, че ще разпознаеш доброто и злото. И в същото време се замислям каква лъжа само.
Но има истина в това, което казва змията. Защо? Защото наистина умряха духовно. Умряха, нямаха вече това общение с Бог, нямаха това взаимоотношение с Бог, което трябваше да имат. И така, да продължим. Бог създаде човека и имаше общение с него. Бог създаде човека и имаше взаимоотношение с него. Ева беше изкушавана и човекът сгреши. Бог потърси човека. Нека разгледаме Битие 3 от 8 до 9. Битие 3 от 8 до 9. И чета. Тогава те чуха гласа на Господа Бог, когато ходеше в градината по време на дневната прохлада при вечер. И Адам и жена му се скриха от лицето на Господа Бог между дърветата на градината. Но Бог, Господ, повика човека и му каза: къде си? След като си сгрешила, къде си? И днес Бог задава въпроса на някой. Къде сте? Къде се намирате? Къде сте в този момент? Какво правиш сега? Какво вършиш? Къде си точно? Защо не идваш при мен? Бог те вика и пита: къде си? Къде сте, момичета? Къде сте? Къде се намирате? Какво правите? Да. В името на Исус благодарим ти, Господи, за Твоето Слово. Дори след греха Бог продължи да търси човека. Господ нямаше това общение с хората след това. Но Бог даде Сина си, за да може да имаме днес ние общение. Второ, защо Исус умря на кръста? За да покаже Божията любов. Със сигурност знам, че някои хора имат по-дълбоко откровение защо Исус умря на кръста, но аз това, което знам и доколкото имам познание, го предавам. Моля, не ме съдете. Затова, за да покаже Божията любов. Римляни 5:8. Но Бог доказа своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Кръстът показва колко голяма е Божията любов към хората. Това, че Исус даде живота си за нас, е нещо огромно. Не е нещо малко, не е нещо безразлично, то е нещо огромно. И затова, моля ви, не го гледате като нещо обикновено. Исус умря преди 2000 години, но Исус е жив и вижда какво правиш в момента. Така че се замисли. Той умря, но възкръсна на третия ден. Но Бог доказа своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Хайде, хора! Хайде, момичета! Христос умря за нас. Представете си, Отец даде своя Син за нас. Ще ви дам една ситуация, ще ви създам, ще ви нарисувам. Представете сега и вие имате, повечето от вас имат деца. А тези, които нямат, просто да си представят. Да дадеш своето дете за чуждо дете. Разбирате ли? Защото ние бяхме вече чужди, ние бяхме на дявола. Затова Бог, Исус, Христос дойде и ни изкупи. Той плати цена за нас. Трето, защо Исус умря на кръста? За да ни доведе при Бог. 1 Петрово 3:18. Христос веднъж пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни приведе при Бог. Исус даде себе си праведен за нас неправедните, за да можем ние да отидем при Отец, за да можем да му даваме слава и да му кажем: о, халелуя, нека бъде слава на името ти, Господи. Ние те приветстваме на това място в името на Исус, Господи. Ние ти даваме цялата слава и почет. Нека бъде, Господи, Твоята воля, съвършена воля в името на Исус. Ора малере кеши рамандара. И затова ни се даде Святия Дух. Затова днес имаме езици, защото Исус плати цената, за да може днес ние да имаме това лично взаимоотношение с Бог в името на Исус.
Четвърто. Защо Исус умря на кръста? За да ни изкупи и спаси. За да ни изкупи и спаси. Това вече го казах. Матей 20:28. Човешкият син не дойде да му служат, но дойде да послужи и да даде живота си за откуп за мнозина. В името на Исус. Амен. Чрез кръста Исус плати цената за нашето спасение. Спасението е това, което ще ни помогне да отидем при Отец и да видим славата му. Чрез вяра ние сме спасени, но спасението се изработва. Разбирате ли? Спасението се изработва. Ти сега със сигурност ще бъдеш спасен, ако си приела Исус Христос за свой личен спасител. Но има едно нещо. Ти можеш това да го разбиеш, като се откажеш от Бог, като не искаш повече да го следваш. И не е задължително да кажеш, аз се отказвам и да се обърнеш, а просто делата ти са това, което говорят. Разбирате ли? Да. Вярвам, че това слово ще помогне на някой. И се моля сега в името на Исус да докосне някой. Осъзнавате ли колко е... Това е привилегия. Просто да имаме лично взаимоотношение с Бог. И това е 5-та точка, за която в момента ще говоря, защо Исус умря на кръста, за да имаме лично взаимоотношение с Бог. И Бог е толкова добър, че днес можем да застанем пред Него. Вижте, аз не съм тук, за да ви се правя на която идея, да се правя, че знам. Не, аз не знам достатъчно. Аз имам още да разбирам, аз имам още да уча. Но знам това, че Исус умря за мен и че плати тази цена, за да може аз днес да живея живота, който Бог ми е избрал да имам. И знаете ли, Бог избира да ни даде. Но ти приемаш ли го? Ти приемаш ли това, което Исус направи за теб? Сега, ако си далеч от Бог, просто Бог те вика. Къде си? Ела при мен. Търся те, искам те, защото аз платих цена за теб. Толкова силни думи. И ако ти не го приемеш лично за себе си, ако ти просто не го схванеш, не го изядеш, не го... Като цяло просто не го приемеш, няма да се случи. Няма нищо това да работи за твоя живот. Много хора си казват, ама вижте, онези хора имат голямо благословение, онези хора имат по-малко, някои хора страдат, други не. Исус в живота ти ли? Ние сме гости на тази земя. Ако Исус днес не дойде, може пък ти да отидеш при Него. Това не е гаранция, че ти ще живееш утре. Не е гаранция. Затова има стихове в Библията, където казват, стойте будни. Стойте будни. Дори Исус каза на учениците си защо спите? Молете се. Вие молите ли се? Бдите ли достатъчно? Бъдете будни. Събудете се. Време е да се събудиме и да приемем тази жертва. Да си казва, аз съм грешен. Да, Исус умря за грешници. Ама аз греших и казах лоши думи. Исус умря за това и ти е простил. Ако наистина съжаляваш. Ама аз направих много грозно нещо. Бог ти прощава. Аз отдалечих от Бог. Бог те пита къде си. Върнете се при Бог. Време е да се върнете при Бог, защото Бог плати огромна цена. И Божието желание е да има живо взаимоотношение с теб. Святия Дух е този, който иска да има приятелство с теб. Святия Дух е този, който иска да общува с теб. Святия Дух е личност, не е дух просто. Той е личност, той също има чувства, той също има емоции и ти също можеш да нараняваш Бог. Разбираш ли? Затова просто се покай, извини се, покани Святия Дух, просто го приветствай. Кажи, Святия Дух, аз съм тук за теб.
Аз съм тук в тази мини събрание за теб. Аз съм тук, за да може днес да се изпълня с Твоя дух. Моля те да ми простиш. Аз те приемам. Просто кажи тези думи. И Бог ще дойде и ще се излее мощно върху живота ти, върху семейството ти, върху децата ти, върху потомството ти. Просто бъди жена на вяра. Просто бъди жена, която... Ево, върни се. Върни се към Бог. Върни се към Бог, защото Бог ти е простил и те търси. О, в името на Исус, Боже, благодарим ти за това послание. Благодарим ти. О, Ляна Маша. Нека отворим последно Еремия 29:13. Еремия 29:13. И ще ме потърсите и ще ме намерите, ако ме потърсите с цялото си сърце. Днес е време да обърнеш сърцето си. Потърси Бог с цялото си сърце, с цялата си всъщност, с целия самия теб. Потърси го просто истински, потърси го и ще го намериш. Насърчавам те днес да потърсиш Бог и ти ще го намериш в името на Исус. В името на Исус, Господи, благодарим ти в името на Исус, Боже, благодарим ти. Бог има огромни неща за теб. Бог те обича такава каквато си и те приема такава каквато си. Затова сега ти потърси Бог. Време е ти да потърсиш Бог. Не чакай Бог да те потърси. Потърси ти Бог в името на Исус. Амен.